Как си днес? Любимият ми въпрос, добре де, как не си днес? Сещеве живот на заем ремарк, девойката със санаториума. Дет хърчи наследството да се почувства жива. За последно нямам наследство, нямам туберкулоза. Нито съм девойка, ама ми е такова. Некво, да, некво е положението, брат. Некво, ама истинско. Едно време са мислили, че депресията е болест на дробовете. Склонен съм да се съглася. Дробовете ни не са бели, дробовете ни не са бели. Дишаме живот, къвто има, не къвто пише по етикети. От кво си депресиран? От консумеризма. Аре бе, ново 20. Нали вчера бяха любовни тързания? Те са си винаги, гледай ги тия щастливи, смеят се. Силно се надявам да не им падне саксия на главата. Стига бе, като кажеш Достоевски, всички викат депресия. Човека има страхотно чувство за хумор, само дето е трудно да намериш събеседник, който не иска само да си слуша гласа. Всеки иска да е прав, защото го е страх. Ама не може всичко да е несигурност и все пак не можеш да си сигурен в нищо. Освен може би, че повечето неща, които мислям, нямат никакво значение или пък имат. Все тае. Дробовете ни не са бели, пълни с дими въпроси. Мамо, още дишаме, значи още носи. Кажи нещо истинско като Джони Кеш. Рая тази сутрин, кафе с нея. Само дето аз си пих кафето сам. Не съм филмова романтика, искам ама нищо не правя. А като направя, после си викам за какво по дяволите. Романтиката боли, брат, затова я мразят. Без илюзии всички щяхме да се гръмнем, а животът не е ли едно бавно самоубийство? Левчев се пита кога човек живее, Делчев казва, че не е живял, защото е чел. А може би просто е гледал празненството от коридора, най-гадното място. Голяма грешка е да мислиш, че живееш, докато всъщност бягаш от себе си. Казаха ми, че бягам в литературата, аз бягам от нея в света, защото точно там се чувствам жив. Дробовете ни не са бели, пълни с думи и грях. Ако това е болест, не искам да съм здрав. Докато човек е обичан, той е безсмъртен, дали е жив, не знам. Любовта не е заблуда, пробвал съм да я мисля, така не става. Обичането включва и лошото, обожанието, само илюзиите. А да обичаш някого такъв какъвто е, това си е божествено. Отвъл диагнози, брат, аман от много неща, айде. Докато още дишаме. Дробовете ни не са бели,